Разходка Варна – Истанбул. Маршрута е Бургас, Кълкуарели, Бабайски, Текирдağ, крайбрежието на Мраморно море и Истанбул, Лалели. Поддържаме връзка, следвайте ни. Тръгнахме в 7 часа от Варна и точно обедно време 11:30 сме в Кълкуарели на мини-мол на изхода за магистралата. И тук има много хубаво заведение, Хесаплы кебаб се казва. Много бързо обслужване, много вкусни супички и кебаб порции. Тук господин Николов ще хапва вкусен кебаб. Господин Жеков също ще хапва мерджимек. Да. Аз съм любител на мерджимека и малка грешка. Заведението се казва Хесаплы касап. Кефтеджи Юсуф. Много хубави неща има тук за хапване. Никога не пропускаме и на излизане от Турция, и на влизане от Турция. Какво да кажеш, брат? Ебать травка, брат. Ебать травка. Какво ще кажеш? Ебать травка, майна. Ебать травка. А къде трафик? Отново сме в Гранд Тунал. Аксарай. Истанбул насрещна с огромен трафик. Машините са здрави, наредени. Ето качеството на Гранд Тунал. Напълно всичко е здраво, оптимално чисто, всички нужни хавли. Може би един от най-здравите, чисти хотели в района на Еникапı. Стаята единичната е 50 евро, двойната е 60 евро, тройната е 90 евро. Има много хубава закуска, винаги работеща сауна, хамам и малък басейн.